Това е вторият епизод и не знаем какво да правим. А има още 4 часа, докато се осветли тук. Какво беше това? Не знам. Но какво е това? Виждам нещо. Ти виждаш ли го? Виждам го. Пантера! Сега какво ще правим? Тук ще си умрем. Спокойно, Беачо. Аз мога да се катеря. Тук е доста хлъзгаво. Нещо падна върху мен. Това е много хлъзгаво. Не мога да се измъкна. Това нещо боцка. Това наближава бързо. Сега как ще се скрием? Покрий се с това. И слушай онова. Не знам, но много ми е страх. Май се отиде. Сега какво ще правим? Нищо не виждам.